Здравейте, една прогноза от първенството на Бразилия, Атлетико Гоянезе срещу Жувентуде. Туде. Аз а, прогнозирам тук единица за коефициент почти равен на 2, малко по-нисък. И двата отбора бая са го закъсали в временото класиране, намират се в дъното, но интересното е, че Атлетико Гоянензе постигна две поредни победи, едната от които над Фуминензе и това ми дава правото да им препише още една трета поредна победа, да но я постигнат.